Хей, приятели, ето ме имен с нов клип. Сега ще ви покажа първа част на лятни спомени. Така, ще ви покажа как се направите страхотна кутия за лятни спомени. В трета част, защото във втора ще ви покажа какви са лятните спомени, които съм сложила. В трета част съм решила да ви покажа за есени спомени. После за зимни спомени ще ви покажа. Така, в пета ще за зимни спомени. Така, добре, сега ще е първата част. Ще ви трябва кутия, цветни малки шаблончета, ножичка, стикери и фломастер. Така, първото нещо ще включим камерата. Една секунда, забравих едно нещо. Много съжалявам за това прекъсване, хора. Започваме. Така, като за начало, вземете един фломастер и едно малко шаблонче. Или ще е много добре да вземете една химикалка като тази. Очертайте нещо, което искате да сложите на кутията, но аз ще взема от това. Ето, аз ще начертая едно сърчице. Така, и сега ще го срежа. Просто така. За да блесне. Малко да сърченце. Да, сега ще ви покажа как изглежда. Ето така. Сега, тези малки мотиви ще ги сложим накрая. Всъщност, това е сега. Сега ще взема малко лепило от Хелми и просто ще слепя сърчицето. Забравих да ви кажа, че ще ви трябва и лепило. Нали знаете аз колко съм глупава? Избирам всичко. Да, ето слагаме блестящото сърчице и го оставяме да изсъхне. А тук пише Арланте, то е една Арлане, или не знам нещо Арлане. Да, то е на кака ми, всъщност тя ми го подари. Така, малкото мотивче е готово. Така, сега ще нарисуваме нещо. Просто вземете за рисунката, аз ще нарисувам едно коледно дърво, огряно от едно слънце. Не, аз пък коледно. Вижте ме, видяхте ли? Едно дърво, огряно от слънце. Така ще ви трябва молив и фломастер. Всъщност първо напишете летни спомени. С химикалката ще напишем бебе. Хубаво е така. Летни спомени. Ето така, с една такава четичка. И добре, сега нарисувайте едно слънце от края на кутията. Ако виждате, сега ще ви покажа. Ето. И аз тук ще сложа моите дневници и тъй като ходя на море, ще си взема страхотна това, тъй като отивам на море познайте след колко време. Днеска кой да сме днеска? 26 мисля. 26, значи имам след 4 дни. Аз отивам на 1 август. И ще седя до 8. Всъщност не до 9 май. Не знам, или може би до 7. Така, сега нарисувайте някакво цвете. Много съжалявам за това брадичение, просто баща ми работи.
Пак ще. Тук ли си? Що не греш? Що не греш сега? Съжалявам заради това. Продължаваме. Просто нарисувам едно цвете. Сега вземете жълт фломастер, ето като моя, и отцветете вътре кръгчето. Сега ще вземем розов. Не знам защо върху тази кутия не може да се рисува с фломастер. Много добре се получава за сега. Слънцето мисля да не го отсетям, защото няма, ще се изтрие. Както това. Добре, сега е време да залепим стикер. Сега ще покажа кой стикер ще залепа. Ще залепа нещо като една сладка пеперутка. Ще залепя ето тази пеперутка, тя е една синя. Обичам да ги лепя на страни лепенките. Може би и ето тази от парчица. Може да използвам за нещо друго. На моето легло ще я залепя. Няма да използвам за парчицата с хора, съжалявам много. Да видим. Няма да гледам лепенка. Едно кити, може би. Ще залепя ето това на Париж. Всъщност това е кутия за почивки лятни. Тази на Париж, ако ходите например в Париж. И едно това цветенце, тъй като е лятно. Така да видим. Още нещо лятно, например сладко нещо. Тук имам някакви корабчета. Няма да е проблем, ако се допълня. Ето тези облачета ще залепя. Тези сладки облачета. Ето и тук един облак. Тук има още. Ще ги залепя всичките. Облачета. И тук. Така. Тук имам някакво цвете. Може да си го пазиш, тъй като може би не е единственото. Например, ето този дъждец. Ето така. Получава се доста добре. И един диамант, тъй като много диаманти се продават. Няма да го лепя тук върху сърцето. Съжалявам хора, този диамант се изхарчи до там. Това ще залепя. Ето този диамант. Той е готин. И става. Напиша Л. Сега ще покажа, седих се за едно готино нещо. Значи пишеме Л. Слагаме това. О. В. И Е. Лове. Да, ето така се получи кутията. Сега да направим някакви малки мотивчета. Например, да напишем Ани, моето име, както го знаете, естествено. Мотивчета ще залепя. Има някакви цветя, сики, глупости, но са ми много ценни, ще си ги пазя. Ето ти още на лове. Лове Париж, например. Тук има някакви лазерите. Тази стрелкичка. Още я цели тази пеперутка.
Да, добре. Стига с стикерите. Продължаваме. Сега ще направим една звезда. Така, това. И сега срязам. Мисля, че клипа стана много време, само залепяме звездичката и сме свършили. Да, това е най-хубавата звездичка, хора. Нищо не мога. Това. Но. Като не знам защо какъв. Но тук ще бъде сладко. И сега слагаме малко килн върху него. Това лепило е много лепко, но не изсъхва много бързо, затова... Да, това е изличното лепило. Ако имате нещо, го съберете. Просто вземете една мъничка от блясъчето и ето така събираме с върху и взимаме отделните части лепило и ги хвърляме. Добре, си бях повече до мене. Няма да го покажа. Добре, сега. Ето, приятели, така се получи кутията. Сега ще го покажа. Така, ако ви харесал клипа, опа, глупачо. Така, само секам. Вътре ще украся после. Ако ви харесал клипа, ми дайте палец нагоре, абонирайте се и коментирайте. Вече станаха 12 минути и 2 секунди. Съжалявам за това, просто спра по-дълги клипове. Така, хора, време е да си кажем чао. Чао!